Да пиеш искаш? Деде, какво те приха, бе, дядо? Дай да пиеш, че Май ти резаха пишката ли, бе, дядо? А? чашка къде остане? Вътре. Водичка. А, деде. Май ти резаха пишката ли? Гуд? Още? Нищо ли, момчето? Не спи. Айде, дядо. Тръгваме. Bitte. Fertig, няма вече. Айде на хаузе, дойдем да вземем момчето ми да гледаме. Нали? Айде, му. Добро утро, Денис. Това е. Резаха пишката на момчето ми. Ето, сюлечето са прибрал. Ето го. Ето момчето ми. Са му направили балончета и ще копардица. След малко, като дойдат децата. Тук си, бе, дядо. Ой, колко е вкусен. Момчето ми тук. Ето го станал. Станал момчето. Искаш, нали? Айде. Аз сега ще забия тебе. Аз го обичам. Айде. Чакай Нали сега да прийде. забия момчето ми, нали ще. Ето го момчето ми. Сюлети съм вече. Направено оригинално. Нали, бе, дядо? Резаха пишката ли? Не са ли? Не, няма. Няма, дядо. Няма, дядо, няма. Хайде, няма. Прави момчето ми, нали сега? Хайде. Денис, ти много бързо стана, бе, дядо. Къде отиваш ти? Я тъкши. Ние мислиме, че копардисваш ти. Какво да направи, бе, дядо? Преса на болен малко. Стой го сега, не го плаши. Той въобще не знае какво е станало с него. Той като му се допикае, тогава вече ще има филми. Той не трябва сега ти му даваш неща да пи, които просто трябва да пикае. Ай, бъде там на леглото, бе. Искаш да легнеш и да гледаш? Какво иска момчето? Не. Нищо не искаш? Нищо. Какво викаш, бе, дядо? Какво викаш? Ти за кого черпиш? Реже пишката. Режи пишката. За пишката ли черпиш, дядо? Да. Браво за момчето ми, за пишката да порасти голяма. Ето вижте момчето ми. Преди 4-5 часа са го рязали. Още не му пука. Тича напред, назад. Много хора ги е страх да режат децата, понеже ги е страх и да няма проблеми. Не бойте се. Покажи сега, дядо, каса тича. Айде, мама. Покажи каса тича. Аз ти кажеш. Браво. Все едно нищо му няма. Все едно нищо му няма.